Здравейте на всички, които сте в момента в YouTube и гледате това клипче. Аз съм Християн и днес това ще бъде моят първи клип. Мислех да започна канала си с някоя игра и реших това да е The Higher Lower Game. И да започваме. Martin Luther King has... Lower? О, оцелих. Това не го знаех. Мисля, че... Да, това го знаех. Феминсем Photoshop. Мисля, че Photoshopът има повече. Да, естествено. Майкъл Джордан. Майкъл Джордан има повече. Какво? Как се прави? Добре. Да опитаме пак. Да кажа, че ми се прецака компютър и няма да мога да качвам игри от компютър, така че по-нататък не се знае, но за сега ще качвам от телефон. Така. Jake the Snake. Adidas. Естествено. Adidas също Cricket. Cricket има по-малко от Adidas. Естествено. Повече. Какво? Аз съм голям собака, бе. Добре. Започваме от начало. Това не го знам. 0. Shit. Добре. Да, естествено, че милион повече ма има. По-малко. Естествено. Боб Дилан. Така. Лос Анджелес. Омага. Какъв е въобще този въпрос? 3 Surgeon. По-малко. На този въпрос се чуда да отговоря дали за моето мнение или... Но всички мислят като мен по принцип, така че... Естествено. Алберт Айнщайн. Има по-малко. Ау! Не мога да повярвам. Какво културно население. Майкъл Джордан. Естествено. Омага. Така. Мислях да си запазя тази игра. Мислех да я изтегля само за първия ми клип, но харесва ми. Така. UFO. Естествено. Какъв въпрос само? Хора, мисля да качвам по 2 пъти на седмица. Този първи клип, естествено, никой няма да го гледа, защото даже мисля, че имам само 2 абоната. Но все пак ще качвам по 2 пъти на седмица на различни игри и по-натам може да пишете в коментарите какви игри да играя. И аз ще ги играя. Но в началото аз ще ви кажа, когато вече ми оправят компютъра. И тогава ще мога да снимам и за компютъра. Добре. Shit. Какво ми покажеш? Палец нагоре, аз съм баси 0. Добре. Мисля това да е последната игра. Добре. Още една. Това не се брои за опит. Така. Дейвид Бекъм, Скайдайв.
Blacksmith. Flower. Fuck off. Добре, хора. Това ще е всичко за този епизод. Епизод ли? За този клип. Следващия път ще кача на... Казаха ми да играя на много яка игра. UFO. Окей. До следващия път. Чао!